Здравейте, колеги! Обещах ви, че в гората ще направя един тест. Ще видите как работи. Това е работещия. Това е пълно, да. Това е не работещия. Сега да го скарам това. Сега, първо ще направим с работещия, после ще направим с другия, дето няма вътре нищо. В гората съм. Вижте сега за какво става въпрос. Вижте сега. Чак хубаво да направя, че съм сам. Даже да се обръщам назад, да. Чакам малко, виждате ли? Да се обръщам назад. Вижте сега. Вижте. Връщам се така. Вижте сам за какво става въпрос. Вижте се. Тръгвам. Вижте се. Вижте къде остана златата. Обръщам се пак. Камъка е тук, виж. Сега ще пробваме другия. Вижте се. Вижте се. Виждате ли? Вижте се. Това е много жалко. Чакай малко да го сваля. Вижте как се върти върху златата, виж. В камъка. Чакай. Вижте, не се върти. Върху камъка съм не се върти. Върху златата съм. Виждате ли хора, гледайте ми ръката да го въртня. Сега взимам другия. Това няма вътре нищо, скараме. Вижте сега как ще вари. Вижте сега. Виждате ли? Обръщам се. Вижте се. Виждате ли? И сега как се върти от камък. Чай, много дълго. Чай. Вижте се. Върху камъка е. Сега върху златата. Де се върти. Вижте. Вижте се. Слагам. Тръгвам. Лекичко. Вижте къде ме връща. Към камъка. Вижте се. Чао малко да го сваля. Вижте се. Как се върти. Върху камъка. А при резултата вижте, не се върти. Сега взимам другия. Сега да го сваля малко. Да го сваля. Вижте се. Вижте се как се върти. Вижте. Отивам камъка. Няма да се върти. Вижте.
Виждате? И ще слагам при камък. Виж къде е дърп. При резултат. Другия. Взимам другия. Слагам върху златата. Виж сега къде ще дърп. Към камък. Виждате ли? Ще малко отдалече малко. Вижте. Виж къде показва камък. Вижте. Отивам камъка и почва да се върти. Сега взимам другия. Това е работещия. Слагам средата. Няма да отива при камъка. При златата. Отивам лекичко. Върху златата. Виждате ли? Вижте се. Средата. Вижте къде дърпа. При камъка отивам. Камъка не иска да го види, виж. Виж, не иска да го види. Виж къде златата отива. Виж сега другия. Камък ще отива. Виждате ли? Отивам при златата. Няма да го приема сега, ще отива при камък. Виждате ли къде отива? Къде дърпа? Това се казва багети. Супер багети останалостта работят. Даже който иска, ще почнем вече да продавам. Направо ще седа тук в място, с проба, с всичко и тогава ще му дам. Ще направим тук проба. Няма проблеми. Давам гаранция останалостта. Както си така ще направим гарантията. Да, че работите. Айде, чао.